Двамата непълнолетни обвинени за убийството на 59-годишния мъж от Видинското село Гъмзово се изправиха пред съда. Делото е за побой, след който последвала смъртта на мъжа по особено мъчителен начин. В обвинителния акт се посочва, че на 1 януари тази година, около 23 часа, двама непълнолетни в съучастие с други са убили по особено жесток начин възрастен мъж заради бутилка ракия. Съдът конституира пострадалите като граждански изци и прие за разглеждане граждански иск за претърпени неимуществени вреди срещу подсъдимите в размер на 250 000 лева за всеки един от пострадалите. Делото премина при закрити врати, а следващото заседание е насрочено за 19 септември от 14 часа.